Здравейте, аз съм Миленко. Здравейте, аз съм Танер. И в момента се намираме в магазина на Fishing Zone и специално за вас ще ви покажем едни от най-успешните монтажи за риболов на костур. А ако имате по-успешни монтажи от тези, може да напишете долу в коментарите. А ако забележите, че вашите монтажи са по-различни от нашите, също обяснете с какво се различават и евентуално с какво са по-успешни. Ще ви покажем два от най-популярните монтажи, които се ползват с различните малки силикончета, всякакви типове, дали ще бъдат мини шарчета, дали ще бъдат червейчета, дали ще бъдат някакви тип рачета. Това са дропшот и отводной. Миленко ще ви ги върже, ще ви ги обясни подробно и ще ви разкажем кога да ползвате единия, кога да ползвате другия и как да ги ползвате, което също е много важно. Супер лесно е и дори безплатно да се абонирате за нашия канал. По този начин не подкрепяте, а ние ужасно ценим вашата подкрепа. А от наша страна ние ще продължим да правим полезни видеа за вас. Ако искате нещо конкретно да видите, напишете го в коментарите. Сега първо ще започнем и с дропшот монтажа. Започваме с вързането на монтажа. За целта ни е необходим флуорокарбон, като аз най-често използвам 0,17 и 0,19 като диаметър. И следващото нещо, дропшот тежест, която е по-специфична. След малко ще ви разкажа какво е по-специфичното при тези тежести и разбира се няма как да се вържем монтажа без куки, а ние използваме специализирани куки именно за дропшот. Сега по време на връзването ще използвам по-дебел и жълт монофил, за да може да добиете по-добра визуална представа как се случват нещата. Да приемем, че това ни е основната линия и какво правим. Вземаме куката. Първото нещо, което правим е нанизваме куката с острие нагоре, сочещо към върхът на въдицата, по ето този начин. След което правим ето така едно купче, което обаче трябва да ни дойде от горна страна на куката. И следващото нещо е да прекараме куката три пъти или два пъти или четири пъти. Всеки може да го прави по различен начин, аз обикновено го правя с два пъти, ето така, около въпросното клубче. Надявам се да се вижда добре. И още един път. Следващото нещо е, започваме да изпъваме в двете посоки нагоре-надолу, като е хубаво тук, където се прави самия възел, да бъде леко увлажнено. И просто изпълваме. Притягаме хубаво. И ето, колегата може да покаже вече по-детайлно какво се случва. Перфектен възел и много добре стояща кука на линията. И следващото нещо е да прикачим дропшот тежеста към основното влакно. Какъв е плюса на тези въпросни дропшот тежести? Просто е необходимо да прекараме влакното през ушенцето на тежеста и изтегляме нагоре. Така влакното става прищипано и това ни позволява, когато ловим на различни места като дълбочини, да правим бърза смяна на тежеста. Ето по този начин излиза. И отново показвам как се монтира. Просто се прави едно прищипване. Почти невъзможно е да се получи приплъзване. Сега вече някой, ако иска, може да си направи и едно сейфти възелче. Просто обикновен възел, след което отново се прекарва влакното през тежеста и се прищипва ето така. Изрязва се остатъка, разбира се. И ето ни го, дропшот монтажчето готово. Като разстоянието между куката и тежеста, аз обикновено гледам да е около 40-50 см. Може да се направи повече, но според мен тази дължина е абсолютно достатъчна. Сега, разбира се, последното нещо, което трябва да се направи е да се закачи и приманката към въпросната кука. Този монтаж може да се направи и с обикновена права кука.
но ние решихме да вържим дропшот кука и сега ще ви кажа какви са плюсовите на тази кука. Монтираме силикончето на куката, ето така, буквално все едно закачаме червейче на кука. Хоп. И ето така изглежда монтираната примамка върху куката, монтирана по този начин върху дропшот куката. Примамката има много гъвкавост и дори при най-малкото предръпване с върхът на въдицата или разклащане от подвойните течения или от двойните, ако хващат в окното, примамката играе много добре. Особено този модел на Rens AG Ring Shaker, оребрено силиконче, може да забележите каква гъвкавост има. Съвсем леко го повдигам нагоре и падайки се огъва навсякъде, ляво надясно, подскача много. Между другото, това е един от най-успешните силикони на Rens за риболов на костури. Сега ще вържим и втория монтаж от водния поводок, след което танер идва при мен, няма да е зад камера. И ще ви разкажем кой монтаж, за какви условия по-подходящ за използване. Сега, за приотводния поводок са ни необходими малко повече аксесуари. Отново минаваме към флуорокарбон, за който ви сказах, но тук не трябват и микровирбелчета. Ето, ние ловим със ето тези микровирбелчета. Те наистина са много микро. Много микро и много надежни. Друго нещо, което ни трябва, е карабинката, но карабинката е поставена на основната линия на въдицата. След малко ще ви покажа как става всичко. И разбира се, не трябва тежест, като използваме тежести, ето такива капковидни, които са с вирбелче. Малко повече за игравка, но си заслужава. Заслужава си. Започваме и с връзването на отводно и поводока. Първоначално трябва един повод с дължина около 30 см и с поломар възелче връзваме тежестта. Този възел го използвам за връзване на вирбели, карабинки и какво ли още не. А тези възли може да ги гледате и в шорт видеята, които прави Ваню. Така, и отново при пристягане трябва да бъде увлажнено. И пристягаме, отстраняваме излишка с ножичка на мустат, която е уникална. Хоп. И в другия край на полочето връзваме ето това микровирбелче. Наистина е много микро. Така, него отново връзваме към линията с паломарче. Много лесен възел, много здрав и много надежден. Аз, между другото, винаги обичам да си правя ето такива остатъци, около 2-3 мм. Никога не са ми попречили по време на риболов. Аз пък много обичам да си ги махам, много ме дразнят. Еми, всеки си има различни предпочитания. И до тук сме готови на 50%. Следва връзването на куката. Сега сме направили по-къс повод, но реално повода може да бъде с дължина около 1,5 м. Препоръчително да е така. Дори и малко в повече. Започваме и с връзването на куката. Ето това са купите, които използваме за този риболов. Първото нещо, което да направим, е отново с паломар възел да вържим към вирбелчето. Трябва да се предвиди малко по-големо ушенце, защото трябва да прекараме и ловото. И вирбела. И вирбела, разбира се. Той е вече малък. От тук да не стървим нещо. Процедурата с увлажняването е ясна вече. Така. Оставяме се мустачи. Хоп. Не, те с мустачи. Така. Само джиска работа. Повода е хубаво да е с дължина около 1,5 м, може да се остави и повече, но не е по-хубаво да бъде къс от метър, защото се губи ефективността на монтажа. Така че около 1,5 м е пълно достатъчно. И в другата част на въпросния повод връзваме и куката, която ви показах преди малко. Отново с паломар възел. Тези възли може да ги гледате и в шорт секцията на канала ни, където Ваню прави много интересни и полезни видеа. Та връщаме се на куката, която връзваме с паломар възелчето. Вече го видяхте няколко пъти. Как се прави то? Прикарваме куката през ушенцето.
Този път не можах да избягам от кадър. Така. И монтажът ни е готов да бъде прикрепен към основната линия. Много важно уточнение имаш сега. Много важно уточнение имам сега. Което дори аз не знаех доскоро. Тук важното уточнение е, че трябва да си прикараме възелчето в долната част на карабинката и когато закачаме монтажа, карабинката реално да бъде над самото възелче. Сега ще покажа как трябва да изглеждат нещата. Хоп! Ето така. Възелчето трябва да бъде под карабинката, за да не ни пречи при замятанията. И ето как изглежда. Вече готов монтаж. Тук в тази си ръка ни идва основното влакно, вербилчето прикрепено към карабинката, оловцето и поводът с куката. А сега Танир се връща при мен и започваме да ви разказваме по-подробно за двата монтажа. А тези от вас, които ползват тези монтажи, може да напишат в коментарите дали ги правят по този начин или по-различно. Това горе-долу е начина, по който изглежда монтажа във водата. Миленко е върицата в момента. Дори се лови на по-стръмен бряг или на по-полегат. Когато е по-полегат, нещата изглеждат така или когато е на много голяма дистанция. Но винаги силикон се вдига от дъното сравнително горе-долу там. Една педия успявате да го дигнете. Може да си направите долната част по-дълга. Да не изпадаме в подробности, да минем към съществото. По този начин направен монтажа, придърпването на силикона придава изключително естествено движение на силикона в водата. Важно. Много колеги си връзват по този начин директно към тежестта, защото ги мързи да си направят монтажа. Самия монтаж ужасно много се променя и не е толкова ефективен, когато е направен по показания начин. Така че съветвам ви, просто имайте готовия монтаж в чантата някъде и си го закачайте, когато ви е необходим. Истината е, че когато монтаж направим по този начин, въдицата изтегля оловото, а оловото изтегля примамката. И по този начин се получава въпросното реалистично движение на примамката по вода и това носи успехите тук. Да, точно така. В противен случай, когато е директно в оловото, оловото го придърпва и не изглежда толкова естествено. Движението, което докарва от водной на примамката, направен по този начин, е изключително реалистично, което каквато и върица, какъвто и колкото и лекичко да придърпваме или да водим съвършено, не можем да докараме по начина, по който от водной докарва. Това е плюса на водной, той за това лови риби. Сега минусите. Извиня, че се смея. Да кажа ли? Казвай. Ма толкова скучно не е било никога. Значи толкова притъпени калванята обикновено. Някой път хващате рибата и въобще не разбирате, че сте я хванали, защото тя прави така напред, взима си силикончето. Никой не знае. Мисля, много изключително притъпено усещане за риболова с това нещо. Безспорно, много успешно. При равни условия с дропшота, примерно, на равен бряг. Вече сме го сравнявали с теб на язовир Батак. Видео може да гледате ето тук и отдолу в описанието ще оставя линк за него. При сравнително по-плитки места, направо пребива дропшота от всякъде. Лови, безспорно лови, позволява невероятни дистанции, сравнение с директен монтаж на 2-3-4 грама чебурашка или джиглава, все тая няма значение какво ползвате. Просто това е успешният начин за ползване на този монтаж. Да. Следващото по важност нещо, което е необходимо да знаете при употребата на примамки, без значение какъв следобен силикон ползвате, дали ще бъде Рейнс, дали ще бъде някой друг, няма значение, трябва да бъде тип червей или микрошат. Не ползвайте всякаквите същества, арачета или каквото и да било. Да, тип кричери. Защото те обикновено превъртат във водата при изтеглянето, заради всичките си израстъци. Дори кирчо може да направите ето така. Един кирчо, който виждате, стана чист, да, червей. Абсолютно. И може да го ползвате изключително успешно за този монтаж. Много хубаво мирисна тук, е направо. Да си хапнем ли по едно?
На то верно мириш много. Абе, аз ти предлагам на следващия риболов, който падне, яде един пакет ринс. Да, цял пакет няма, едно ринс ще мога. Едно ринс ще може, викаш. Може, да. Цял пакет ще дойде, да, много хубаво, да, мириш. Много хубаво. Страшно. Не на трапчо, уникални са. Препоръчвам, да, на всеки. Да си капне. Не, не. Преди малко ядохме, значи, той е като шарени бомбонки, той е като скитълс. Да, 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 точно така. Така, това е в общи линии за дропшота. Подходящ е за употреба без значение. Стръмен, дълбок бряг, плитък бряг, значи, работи. Ето до това води работа по време на ракияно време, дропшота, той отводни. Десет часа, 22.05. Да, да, ставаше въпрос за отводния монтаж. Може да го ползвате навсякъде, без ограничение. За тежести, освен да споменем нещо, кои са подходящи за използване, според мен от 4-5 грама нагоре. От 4-5 грама нагоре във всички случаи. Освен ако не е много обрасло пред вас и не вържите през цялото време във водорасли, тогава може да сложите по-малка тежест и нямате нужда от дистанция. Но в масови случаи 4, 5, 6 грама... 8, 10 няма значение никакво абсолютно. Тук играта се докарва основно от влакното и изтеглянето с върицата, така че тежестта не играе чак толкова много. Мисля, че това беше предостатъчна информация за... Да. Нека да минем към дропшот. Моя любим дропшот. Аз много обичам да лъвя с дропшот, защото тук калвайната, за разлика от дворния поводок, са доста по-отчетливи и с дропшота обаче има един минус. Когато се лови на малко по-плитки места, както спомена той, на 2-3-4 метра при полегати брегове, се и губи дистанция. И дистанция, се губи ефективността да на монтажа. Да покажем как застава дропшота във водата. Дропшота застава никак. Ето. Нещо такова се получава. И колкото да предръпате и да изтеглите, неговата ефективност няма. Затова този монтаж е много по-удачен, когато се лови от лодка, когато имаме доста хубав ъгъл. Или имаме дълбочина пред нас. Или имаме дълбочина пред нас. Понтон, от кей, от стръмен бряг. Да. Тук плюсът е, че буквално примамката може да замръзне за разлика от водния повод. При изпъната линия съвсем леко с върха може да се анимира и тя да потрепва и да дразни пасивните риби. И за разлика от отводния повод, примамки тип раче, тип кричери, могат да се използват спокойно, защото... И се използват много по-успешно. Да, много по-успешно, защото тук имаме твърда връзка, аз с кирчето... И всички пипълца на всичко кричерите мърдат, да, подскачат просто и движат. Примамката прави това, което трябва да е. Да. И отново искам да спомена, че бързата смяна на уловото също е от плюс, защото от 4 до 8 грама смяната е за секунди. Не се налага превръзване, не се налага... Значи само си освобождавате влакното, разбира се, Миленко си направи секюр възел. Габровска работа. И си щипвате ново уловце. Друг голям плюс на този монтаж е, ако го няма това стопер възелче, че в по-сериозна закачка, ако се заклещи ловото на по-твърди каменни брегове, с по-рязко изтегляне, просто ловцето остава на дъното и закачате ново и продължавате да ловите. Да, прежалвате някакви стотинки за ловцето и продължавате напред. В общи линии, това е другия момент с дропшота, че ви позволява да не се налага да връзвате постоянно, а само да слагате ново ловце. Да, и много хора като чуят дропшот свързват това с вертикален риболов, но риболов с този монтаж е много успешен и от брега, както споменахме преди малко. Точно така. На подходящите места. На подходящите места за това, да не се повтаряме. Надявам се, че това видео е било интересно. Пишете ни отдолу в коментарите дали искате да гледате видеа с друг тип монтажи. Ще се радвам да споделите и вашия опит с нас за използването на тези монтажи. Може би си повтаряме дали ги правите по-различно и ако ги правите по-различно, какъв е плюса. Или... И ако има минуси при нашите, какви са те? Или други монтажи, които вие ползвате, напишете ни за тях, а ние може да ви поканим да участвате при нас и да ги покажем заедно. Дори да направим риболов. Даже по-добрия вариант да направим риболов. Да, теоретичната част. Да. Така. Мисля, че казахме всичко. Ако нещо сме пропуснали, подсетете ни. Може да посетите и онлайн магазина Fishing Zone, да разгледате всичко това и физическия магазин, който се намира в София на улица Вихрен 45А. Да ходим за риба.
Ами, да ходим за риба не, ама в този час мисля, че мога да ходим да си легнем. Да се легнем вече, да. Това беше от нас. Надявам се, че ви е било интересно, че сте се забавлявали. Ако е така, ударете едно лайкче и се абонирайте за канала. Чао и до нови срещи. Чао и до скоро.